Бяхме особено изненадани днес, че кандидатурата на Меглена Плугчиева е била издигната за заместник президент, за вице-президент на Европейската банка за възстановяване и развитие. На първо място, последните избори парламентарни показаха желание на обществото за категорична промяна. Госпожа Плугчиева е част от тройната коалиция, част от проблемите с европейските фондове и за нас е необяснимо, че тя получава подкрепата на българския премиер в момента. Това показва някаква форма на сделка, вероятно, но за нас това е неприемливо и необяснимо. Абсолютно. Още повече, че един вице-президент на Европейската банка за възстановяване и развитие трябва да има необходимото образование за тази работа. Госпожа Плугчиева е лесовъд и не е ясно коя точно част от нейното образование ще бъде полезна в най-голямата европейска финансова институция. България, не виждам ползата за България от тази работа. Тоест, не виждам ползата за България, вероятно, от тази сделка. Така че ние не само, че не подкрепяме, смятаме за много неразумен един такъв ход и като продължение на странните предложения за назначение на европейско и световно ниво.